Здравейте, мили българи! Бавно се тръгва умореното лято. За всеки от нас то бе едно незабравимо преживяване и една добра почивка и нещо, което всеки от нас завинаги ще запази в своята памет. Но сега е време да се замислим за по-сериозни неща, за нови проекти и нови нива на нашето съвършенстване. Едно от което може да стане и изучаването на майчиният език. Защото, нали знаете, не можеш да се усещаш, не можеш да се чувстваш и не можеш да се наричаш истински българин, ако не знаеш своя роден език. Ако вие още не говорите на български, време е да го научите. Как, къде и как можете това да сторите, знае директора на Всеукраинския център за българската култура и директора в Българското неделното училище, който работи към центъра, господин Димитър Терзи. Днес той е наш гост. Добър ден, скъпи приятели, добър ден, госпожо. Действително, времето е към края, лятото идва и време е да се замислим как ще почнем новата учебна година в нашето училище. Доколкото знам, вратите на училището са отворени за всички желаещи, нали? И дори 60 годишен човек може да стане ваш ученик. Така ли е? Или все пак има някакви ограничения? Първоначално хората тръгнаха масово, семейно и се получаваше една много трудна задача, защото има деца, има средна възраст и има пенсионна възраст. А те по-различно възприемат знанията. И след това решихме да ги разделим. Тоест днес ние имаме около 30 души предучилищна възраст и аз ще ви кажа, че не натискаме на тая група, защото това са много красиви, мили деца, които поемат и приемат всичко. Защото в тая възраст те не само се запознават с български език, естествено участват в традициите, обичаите, участват в различни мероприятия и с голямо желание просто те заразяват, ако може така дума българска да кажа, всички останали със своят ентусиазъм, своите желания. Дори имахме, ето толкова що завърши училището, може да кажем половин месец, като едно дете дошло пред вратата на центъра, застанало, стои, майка му казва: какво правиш тук? Защо чакаш? Майко, искам да свърши лятото, искам на училище. Тя се разсмя горката, защото не знае какво да прави, защото децата те възприемат нещата много чисто и много интересно и много им харесва, защото те научават много интересни неща. Те стават българчета. Не знаете ли, ние имаме Одеса е град, който има няколко поколения, 5, 6, 7 поколения, които са градски българи. И те изгубили са. Откъснати и малко искат да стават българи. Искат, търсят и смесени бракови. От еврейски до гагаузски, молдавски, украински, руски. И много от тях имат желание да се поровят във всичко българско, да разбират защо станало така, защо е тая дума така, защо този обичай така. Ама той има нещо близко до гагауз, ама той роднина малко и на молдавство тук, а пак той е славянско, той е езическо, той е прабългарско. И идват хора, които абсолютно не знаят езика. Идват руси, украинци, които имат желание да се запознаят с езика, имат планове. Кой, как да ви кажа, задачите са различни. Едни да влязат в българско самосъзнание с помощта на четенето и разбирането на езика, овладяване, защото това е път към откриване на книгата и на знанията. Не можеш ти без езика. Много от тях идват, защото някой пък планува да се ожени, се омъжи. В България? Да. И се премества да живее там. Друг открива бизнес. Третия има търговски връзки. На 31 август в град Одеса ще се състои главното събитие на годината – 6-ти Всеукраински български събор. Мащабният етнофестивал ще се проведе в рамките на честването на 20-та годишнина на Асоциацията на българите в Украйна. Най-дългото хоро, най-вкусните български ястия, най-чаровните български усмивки и много песни и веселба ще ви чакат всички вас в последния ден на лятото на стадиона Спартак. Вие не можете да препуснете това събитие.
Така че ще се видим на събора. Празникът започва в 11 часа. В Арцизском районе проживает более 20 тысяч болгар. Здесь активно работают 8 болгарских обществ, объединенных под крылом Ассоциации болгар Украины. Ние сме от село Задунаевка, българско общество Христо Ботев. Живеейки толкова години сред други националности, в чужда държава, българите са могли да запазят и своя роден език, и националната си култура. Българите в Украина са национално малцинство, но обединени в асоциацията стават голяма национална сила, която, поддържайки всички национални прояви, разпалва българския дух и подбужда българите към възраждане и развитие на своята национална култура. На мене, както и на други сънародници, асоциацията помогна да осъзная своята национална принадлежност на по-високо ниво и гордо да се наричам българ. Ако се говори конкретно, в училището постоянно усещаме помощта на асоциацията. Учебници, художествена литература, енциклопедии, портрети на български писатели, исторически карти, стендове, национални носии, музикални инструменти, сателитна антена, мултимедиен проектор, лаптоп и друго. Под егидата на асоциацията систематически се провеждат областни семинари за учителите по български език и литература. Асоциацията също взема активно участие и помага на организирането на Олимпиадата по български език и литература. Аз лично съм впечатлен от концерти, дето се организуват от асоциацията. Цяло село се сбира в Дома на културата и с голям интерес гледат феерия от български танци и песни. Мога съвършено точно да кажа, че задунайци са много благодарни на асоциацията. Тя постоянно помага на детското художествено училище, организира изложби в различни градове и държави, организува пътуване на децата от Украина в България, където децата имат ред да запознаят своята прародина. По инициативата на вице-президента на асоциацията и председател на Арцизско районно дружество Христо Ботев Константин Пиливан, нашето родно село Задунаевка на 25 октомври 2008 година беше открит мемориален музей на Христо Ботев, филиал на Одески литературен музей. Откриването му стана важно събитие в живота на българската диаспора в региона. И тази година ще отбелязваме 5 годишнината на откриването на музея Христо Ботев. Честит юбилей на асоциацията! Дорогие друзья, вот уже 20 лет Болгар Арцизского района и всей Украины объединены под крылом Ассоциации болгар Украины. Ассоциация подставляет нам плечо в решении различных проблем и помогает нам сохранять дух единства, дух наших предков. Мы благодарны Ассоциации болгар, мы благодарны руководству Ассоциации, мы благодарны Антону Ивановичу Кисе, народному депутату Украины. И поздравляем всех членов нашей ассоциации с ее юбилеем. С праздником вас! Готов да си дам живота за българския език, дето го чух первия път от майчинта уста. Той на мене най-ми мил в градата навек. И аз се горда, че съм българин от майка и баща. Когато чувам български език в голями града, душата ми се радва за тия хора и за тия деца. Пясната и музиката ми дава голям кураж на живота. И аз върва и фърча гордо и високо над земята. Драги другари, от себе си лично и от хората от село Надежда в Арцизския район, и от хората на село Колевче от Саратския район, сърдечно ви поздравляваме с юбилея. Искам да кажа, че асоциацията много направи за хората, за простоя народ. Силно много се труди президента на асоциацията в плане социално-културното развитие Антон Кисе. Искам да кажа и да спомна, че много направи и вице-президента на асоциацията, покойния Пиливан Константин Константинович. Много се труди, много прави за хората. За младежу, неговия син Евгений
Константинович Пеливан продължава бащин си дело. Искам да кажа и да пожелая асоциацията да се укреплява, да се развивава и да прави и в дальнейшем тъй много, както тя прави, на благо всичките хора и на благо нашето подрастающото поколение молодежи. От чисто сърце желая мир да бъде на земята, хората да бъдат здрави, щастливи да бъдат, да дава земята урожай. Във връзка с юбилея на Асоциацията на българите в Украина, от името на Арцизско районно българско дружество Христо Ботев искам да честитя на всички българи този празник. Това значима дата за българите в Украина, защото асоциацията има определено значение в процеса на българското възраждане. За асоциацията искам да кажа, че без нейна подкрепа по принцип тежко да се извършва работа и много мащабни проекти, които се извършват в района по линията на българското възраждане, са подкрепени именно от асоциацията. И затова тя най-напред е необходима. Асоциацията на българите в Украина милна тя живее. И майчиният е прекрасен говор, т.е. песента ни тук люлее. Живеем като братя ръка в ръка, с труд голям, с обич, с топлина. И всичко родно запазваме ние тук и се гордеем с нашата страна. Честит юбилей на асоциацията! Ние сме българи и за това трябва да пазим нашите обичаи и традиции, да развиваме и възраждаме българската култура. Асоциацията ни подкрепя и поддържа възпитаването на младото поколение. Помага ни с учебници, помагала художествена литература. А живее в прекрасно българско село Девитли, където се пазят български традиции и се развива родна култура. То хората не забравят за своя происход, празнуват своите традиции и спазват обичаите. Всичко за мен това е родно и скъпо. Асоциацията, която обединява българите в Украина, поддържа развиването и възраждането на българска култура. Ученичка съм от 8 клас. Гордея се, че съм българка. Обичам своя роден език. Прекрасен и милозвучен. Обичам всичко българско. Благодарение на асоциацията ние получаваме нови учебници, мултимедии в училището. Посещаваме България. Честит празник на всички българи! Для меня, болгарки по национальности, деятельность общественной организации Ассоциация болгар в Украине имеет огромное значение, потому что долгие годы говорить о национальном самосознании было вообще невероятно. С появлением этой организации появилась возможность приобщиться к культурному наследию болгарского народа. И хочу отметить, что в этой организации Ассоциация болгар в Украине работают большие народолюбцы, с помощью которых нам довелось посетить Болгарию, приобщиться к историческому и культурно-просветительскому наследию болгарского народа. И я хочу выразить огромную благодарность и Ассоциации болгар в Украине, и Антону Ивановичу Кисе за то, что дана нам возможность поехать в Болгарию, расширить свои границы познания болгарской культуры и заразиться чувством национальной гордости за то, что мы являемся носителями этой необыкновенной культуры болгарского народа. И днеска ние с неголяма сила в Украина. Аз съм благодарна на Господ, че имах възможност много да правя и в Арцизския район, и в училищата. Имах възможност да помагам на децата да постъпват в България. И имам възможност, вместе с Константин Константинович, да направим всичко в нашите български села да се учи български език. Още един път благодаря съдбата, че аз съм българка и че с мене са много българи в едно голямо семейство асоциация. 20 години, това в историята не е много, а за нас това е много. Силата нашата голяма и безкрайна. И за напред смятам, че нашите деца ще направят всичко да продължават тези традиции, дето бяха заложени от тези първи, дето начинаха да се обединяват. Честит празник на всичките българи! Вие казахте за най-малката група, нали, които са ваша гордост и радост, както разбрах, но има и други групи. Хайде и за тях да разкажете малко. Но практически ние имаме трудност от първи клас до 6.
И аз се старая да не агитирам тази част. Защо? Те трябва да навлезат в украинското училище. Да разберат какво е знание, как се получава знанието, на колко е важно, какви изисквания ги посреща преподавателя, училището, директора и да се сформират като ученик. След това те са готови да учат и английски, и български, и там са. И практически втората група голяма, това е 6-8 клас, след това 9-11 клас и след това има групи, които са завършили или студенти от други вузови, българща и не българща, и пенсионери. Да. Има и такива. Има и пенсионери, и те са най-старателните ученици, защото те практически малко късно загряват, казано така, в знанията, вече в годините взимат своето, но от друга страна така старателно, така искат да разбират, така искат да проявят своите знания, че понякога просто интересно става за чудесно, браво на тях. Да. Браво. А в училището се учи не само български език, нали така? Да. Българска литература, история? Да, естествено, защото, виждате ли, става дума за какво? Езика си език, той е първо ключа към всичко, но без да го подкрепиш с българска литература, не става. И то хубаво, че не става, защото човека открива за себе си България, нейните преживявани, нашето 200 годишно откъсвани от този процес, съвременната литература. Много хора не знаят историята, доколко тя е славна, какви герои имало, какви интересни битки, какви царе, канови, ханови, князе имало, какви свещеници прекрасни, след това каква култура, театри, художествена самодейност, читалища, тяхната роля. Тоест, много интересно дава именно втората част. Литературата, историята. Географията се дава, може би, в един малък обем, тя повече дава възможност човека да прочувства, че ние все пак сме степния тук. Нали? А степта се родихме и аз отида в България, понякога така ми пречи планината, викам, как да мога така да я дръпна малко да видя какво става зад планината. Защото съм се родил в степ, на равнина. Младите хора, много им интересна България. Те се интересуват и пътуват. Сега има възможно няколко туристически организации и с помощта на България, което дава едни отстъпки в цените и организация на младите хора да видят, да обикнат България, да подкрепят тези знания с виденото, да опитат и ястието, и с ръка, и да чуят, и да видят лично, направят свои изводи. И затова днес и асоциацията, и нашия президент Антон Иванович способстват така, че тази идея да се развива, като това е правилен път. Единствено правило. Едно знанието, без да отидеш, да видиш, да прочувстваш, не може да практиката също има значение. Да, голямо значение. Хайде сега да ни разкажете малко за преподавателския състав на училището. С преподавателския състав имаме проблем, да кажем, но долу-горе го решихме. Първоначално различно преподаватели опитахме и ние най-сполучливо се получи началото. След това излязахме на един път да има преподавател от висше учебни заведения и да има преподавател от школото, който има друг опит за преподнасяне на знанията и за работа с ученика. Тоест, в този смисъл едно друго допълва и формира се едно трайно знание. Когато попаждат там към школния учител, те се чувстват по-друго. Когато към преподавателя, който от висше учебно заведение, те малко отпочиват. Виждат, че по-широко им представят знанията и те могат така по-спокойно да реагират и да питат, а там трябва да отговаряш. Защото, виждате ли, тук става въпрос за какво? Ти мой да се запишеш и мой да обичаш език, но трябва да ходиш и заданието домашното, как трябва да се изпълнява и да дойдеш, защото ще питат. Какво ти научи, как се подготви урока, готов ли си. И тези деца бавно навлизат в тази система и започват да демонстрират тези знания. И след това вече, ето, те са в вакансия сега, те чакат до вратата. Значи свикват към този ритъм. У нас се получава така. Подкрепят се
знанието с духовното от страна на Дома на културата. Център. Да, между другото, учениците взимат участие в мероприятия. Те пеят, танцуват, перат понякога, банално казано, и костюма, в който се обличат българският, виждат го. След това те готвят. Аз каня български специалисти от българската кухня. Не само да чуят, но и той да види до каква степен те чувстват българската кухня и какви въпроси имат. Защото става дума за по-широк кръг на знанието, отколкото, да кажем, училище. Ето, виждаме, че тежко вървят нещата в областта на историята. Правим кръгли маси по най-ярките събития в българската история. И тогава каним всички, дори и тия, които не са записани на училище, да участват в беседата. И каним няколко преподаватели по тази тема. Древна история, нова история, езикови проблеми, етнографски проблеми. Благо имаме специалисти българи, които работят във всички тези учебни заведения. Става спор, откриват за себе си, така неочаквано за тях. И след това ги подкрепям с един чай, кафе, с малко баница, да имат възможност да се поскарат по някой въпрос, където не са съгласни. Но те или иначе това е път за напълняване на знание, за създаване едно самосъзнание българско в този тип одески българин, който доста много изгубил. Аз ще ви кажа, че това е така. И училището нашето ориентирано основно ние на тези деца и майки, които вчера бяха селски жители, днес станаха градски. Не приемаме тези деца. Те са носители на традиции и език, защото учили в училище. Но основно ориентирано на българите в града и на тези села, които са 7 около Одеса, които са почти изгубили езика. Освен основният курс по български език, във вашето училище има специализиран курс за тези, които планират да кандидатстват във висшите училища на България. Има такива желаящи и малко по-подробно за Вижте този курс. Тук става въпрос ето за какво. Практически това е широка врата към майка България, за което ние с поклон и с дълбоко уважение се отнасяме, защото става въпрос не само за той, че България дава. Това е българският народ практически проявява такова едно сърдечно, топло желание да ни не забрави. Защото ние сме от една страна и прокудени, от друга страна и стоплени тук. Те са различни диаспорите. Да кажем, в Русийската империя, в Съветския съюз, в Украина, има и в други държави. И зато и ние благодарим, защото тя помага и с пари, и с преподаватели, и с семинари. Затова, естествено, много трогателно искам да кажа, че дано да живее нашата прародина, да бъде богата, да помни, че ние я обичаме и готови сме да я помогнем и тези деца, които се подготвят като кандидат студенти. Това са, как да ви кажа, най-елитната група, ми е казал. И много красиви деца, момиченца, момчета, много красиви, като младежи, като хора на своето време, съвременни, модерни, с големи знания от училището, с добър немски, френски или английски език и дошли българският и дошли да отидат в България, да учат, да работят, да се развиват, да стават кандидати, да участват в политически борби, в бизнеса български. И ние имаме цяла група такива хора, които се изразиха в това движение по този път. Подготвят ги по специална програма, по-засилено. България ни дава специални методически пособия, като и цялата програма ние се базираме на Министерството на образованието на България. Тя разработва методически препоръки към всички тези предмети и ние се стараем да бъдем в течение и в кръга на тези знания, които иска България да знаят нашите хора. И вашите ученици, предполагам, че всички влизат в висшите училища. Да, ние нямаме човек, който да провали изпитите. Да, абсолютно. Защо? Защото виждаме и понякога сравняваме така с българските деца, но виждам, че ние не отстъпваме някъде и демонстрираме едни интересни, по-високи знания дори. Слава Богу, такова е времето. Да.
След няколко дни във всички училища в Украина ще звъннат училищните камбани и вашите врати на центъра на Българското неделно училище в Одеса също ще отвори своите врати. И хайде сега да кажем на всички наши телезрители, да им напомним кога да дойдат, как да се запишат в вашето училище. Да. Друзья мои, скажу вам на русском языке, потому что некоторые одесситы, может быть, не совсем до конца понимают, а они поймут только тогда, когда они присоединятся к нам, придут в нашу воскресную школу. Воскресная, она исторически называется так, воскресная. Это обыкновенная школа для реабилитации, для восстановления, для перехода с диалектной на литературную, для широкого познания в области болгарского языка и литературы. Приходите к нам. Я вас прошу, вы получите огромное удовольствие. По крайней мере, если вам что-то не понравится, вы всегда можете уйти. Но не попробовав, не услышав, не увидев, вы никогда не поймете, что это такое. Уверяю вас, это очень интересное занятие, очень полезное, и вы никогда не пожалеете, что стали на одну ступеньку или на 10 ступень выше, чем все те, которые окружают вас. Вы станете настоящим болгарином, вы получите те необходимые знания в широком смысле слова и будете потом гордиться. Мы вас ждем. Преподаватели у нас прекрасные. Это кандидаты наук и Вероника Мячеславовна, и Дарья Федоровна, и Филиппова Марина, и Валентина Ивановна Кощей, и я имею честь помогать всем, и по хореографии есть, и по вокалу есть преподаватели. Вы с большим удовольствием окажетесь в теплой, хорошей, красивой атмосфере. Мы вас любим и ждем вас, поэтому не теряйте время, приходите, записывайтесь, звоните. Аз ви благодаря, че днес бяхте заедно с нас. Благодаря ви за информацията, която вие споделихте с мен и с нашите телезрители. И искам да ви пожелая здраве, нови идеи и най-вече нови възможности, които да помогнат на вас, на вашите помощници, съратници, колеги, да поддържате в Българския дом в Одеса най-яркото българско огнище и най-благостният български извор. А на нашите телезрители аз искам да напомня, че знанието на български език наистина ни открива големи хоризонти и ни дава реални възможности и добри перспективи. А още то огрява нашите сърца с много гордост и гореща любов. Така че смело идвайте в Всеукраинския център за българската култура в Одеса. Тук ще намерите и знания по български език, и нови приятели, и лек за душата. С вас бе Аня Терзевец. Пожелавам ви само добро настроение и ви казвам до нови срещи!